Изоставените и почти рухнали сгради на знанието от години са тъжна, но обичайна гледка за страната и област Кърджали като цяло. За последните 20 години в нашия регион са закрити около 60 школа. Последните данни на Националния статистически институт относно напусналите само основно образование ученици през предходната учебна година 2019-2020 затвърждават продължаващата тревожна тенденция. Според цифрите, напусналите от 1 до 7 клас ученици в страната са 10 946. Над 4800 от тях са посочили като причина заминаване в чужбина. Останалите са в графа семейни причини. В област Кърджали броят на напусналите основен етап на образование през посочената учебна година е 122-ма. Като най-голям брой са в община Кърджали – 75, а най-малък в Черноочене – само 2-ма. Много са паметниците на разрухата доказателство за тревожния процес. Един от тях години наред стърчи зловещо над една от централните улици в Кърджали – училище Никола Вапцаров в квартал Веселчане. Детският глъч отдавна го няма, а сградата е на път да рухне. Притеснителното е, че в непосредствена близост има къщи и дори едно защитено жилище за деца с специфични проблеми. Зазиданите преди време входове са откъртени, достъпът е свободен. А това е изключително опасно, особено за по-любопитните. И това е само един от множеството примери, в които тези сгради на знанието от стожери за подрастващите са се превърнали в паметници на разрухата, опасни за тях.